Хубав ден ви желая. Бъдете здрави. Господин Джамбаски. Чест и почитание, уважаеми Методи Байрактарски. Няколкото ми за читатели на Топ Преса, защо трябва да гласуват за ВМРО? За флагмана на Югозапада винаги. Така, медийният тигър в Благоевградска област. Трябва да гласуват за ВМРО, ако и когато смятат и намират, че трябва да се брани българския национален интерес. Ако искат да гласуват за нулева миграция, трябва да гласуват за ВМРО. Ако искат да гласуват срещу пакта за миграцията, трябва да гласуват за ВМРО. Ако искат да гласуват срещу стратегията за детето, трябва да гласуват за ВМРО. Ако искат да гласуват срещу двойните стандарти при храните, трябва да гласуват за ВМРО. Ако искат да гласуват за достоен живот и нормални доходи, отново трябва да гласуват за ВМРО. Това е работата, която вършим 5 години в Европейския парламент и ако получим подкрепата на благоевградчани, ще продължим да го правим в името на българския национален интерес. Ако припознават тези каузи за свои, ако за тях България е на всичко, листата на ВМРО Българско национално движение е номер 3 в интегралната бюлетина.